В онова време някой си човек дойде при Исуса и като му се кланяше, рече: Учителю, доведох при тебе сина си, хванат от ням дух, дето и да го прихване, тръжка го, и той се запеня и скърца се зъби и се цепенява. Говорих на учениците ти да го изгонят, ала не можаха. Исус му отговори, рече: О, роде неверен, до кога ще бъда с вас, до кога ще ви търпя? Доведете го при мене. И доведоха го при него. Щом бесният го видя, духът го стресе, той падна на земята и се ваяше запенен и попита Исус баща му колко време има, как му става това. Той отговори: от детинство, и много пъти духът го е хвърлял в огън и във вода, за да го погуби. Но ако можеш нещо, смири се над нас и ни помогни. Исус му рече: ако можеш да повярваш, всичко е възможно за вярващия. И веднага бащата на момчето викна със сълзи и казваше: вярвам, Господи, помогни на неверието ми. Исус, като видя, че се стича народ, запрети на нечистия дух и му рече: дух ням и глухи, аз ти заповядвам, излез из него и не влизай вече в него. И духът, като изкрещя и го стресе силно, излезе, а момчето стана като мъртво. Та мнозина казваха, че то е умряло. Но Исус, като го хвана за ръка, изправи го и то стана. И като влезе Исус в една къща, учениците му го попитаха насаме: защо не можахме ние да го изгоним? А той им отговори: тоя род с нищо не може да излезе, освен с молитва и пост. Като излязоха оттам, минуваха през Галилея, и той не искаше никой да узнае, защото учеше учениците си и им казваше, че Син човечески ще бъде предаден в човешки ръце и ще го убия. И на третия ден след убиването той ще възкръсне.